أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Поминавам събития от мъченичеството на Хазрат Хубейб. Разделено. Записано е, че той е първият, който е бил убит, след като е поставен върху кръст, като подобие на кръст. Който е бил направен от дърво. Неверниците го заплашили да го убият по този начин, но Хазрат Хубейб разиланху отговорил, че това не го плаши по никакъв начин и че ако умре по пътя на Аллах, то какъвто иска нека бъде. Хазрат Хубейб разиланху се помолил веднъж да бъде информиран светият пророк салалаху алейхи ва салам. И така един ден за неговото състояние същото, когато светият пророк салалаху алейхи ва салам получи откровение и казал, че нека мирът бъде върху него и ми остави благословите на Аллах. Салалаху алейхи ва салам. След това той каза, че ангел е предал посланието на Хазрат Хубейб за мир и че курейшите са го убили. Ангелът Гавриил. Суровото отношение на курейшите срещу Хазрат Хубейб разиланху, които пробили тялото на Хазрат Хубейб, докато е бил на кръст. След това той е обърнал лицето си към Каба и беше убит. Което Аллах е направил така, че неговото лице да бъде обърнато по време на смъртта си към Каба. Но в различни разкази изглежда, че той е бил измъчван с копия преди да бъде убит. Но според преданията на Сахих аль-Бухари, след като Хазрат Хубейб разиланху казал последните си думи, Укба бин Харис се приближил до него и го убил. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиланху е написал относно това отношение, че въпреки това преди
своята вражда на корейшите, страстите на милост и справедливост не бяха и дума, като такива не бяха изминали много дни, когато хората от Бан Бан-Аль-Харис и други вождове на корейшите отведоха Хубейб Ражанху на открито поле, за да го екзекутират и да отпразнуват смъртта му. Когато Хубейб Ражанху когато усетил, че аромата на мъченичеството идва, той помолил с сърдечна молба корейшите да му дадат възможност да се помоли два реката намаз, и преди смъртта си той направил два реката. Корейшите, които може би са искали да направят исламското богослужение част от този спектакъл, му дават разрешение, но Хубейб Ражанху направил два ръката за намаз с голямо внимание и концентрация. След като завършил своя намаз, той казал на глас на корейшите, че исках да удължа своя намаз още повече, но тогава си помислих, че може да приемете, че удължавам своята молитва нарочно, с намерение да отложа смъртта си. И след това, рецитирайки следните стихове, се наведе напред, когато бъда убит в каузата на ислама като мюсюлманин, не ме е грижа на кой фланг ще падна, на коя страна ще падне главата ми. След като бъда убит, всичко това е в името на Аллах. И ако моят Бог пожелае, той ще благослови всеки мой откъснат, всяка откъсната част от мен. Хазрат Абу Хурейра Разилянху е разказал, че Хазрат Хубейб Разилянху е бил първият сподвижник, който е отслужил два рекиата намаз преди да бъде убит. Резултатът на Ибн Хаджар Аль-Аскалани, който е написал, че Хазрат Хубейб Ражанху се молил: О Аллах, преброй враговете ми, за да може да им се отмъсти. В друг разказ са записани допълнителни думи, че както следва, убийте ги всички един по един и не оставяйте никой от тях да остане жив. Когато неверниците чули тази молитва, някои от тях паднаха на земята от страх. Не измина и година, когато всички, с изключение на падналите на земята, умряха в резултат на тази молитва. Това твърдение не може да бъде подкрепено с други предания,
но може да се каже, че мнозинството от тях са били или убити, или са приели ислама по време на завладяването на Мека, като по този начин са изпълнили молитвата на Хазрат Убей празеланху. Това не може да се докаже, че дали в рамките на една година е било отвърнато, но това е ясно, че или са били убити, или са приели ислама. И кога е станало със точност, това не може да се каже, но е било скоро, след смъртта на Хазрат Убейб. Един историк е написал, че когато тази молитва на Хазрат Убейб празиланху била чута от неверниците, те били поразени от страх, знаеки, че тя ще бъде изпълнена, така че някой от тях запушиха ушите си и избягаха, докато други се криеха един за друг, катериха се по дърветата или падайки на земята, надявайки се да бъдат спасени от молитвата. Техният начин на спасение бе тогава, че ако някой те прокълне, тогава спасението от това проклятие да паднеш на земята и може би това проклятие така ще бъде отдалечено от теб. Това бе тяхното твърдение и мислене през това време. Онези неверници, които по-късно са приели ислама, те понякога губят съзнание или се поразяват със страхопочитание, когато се споменава името на Хазрат Убейб Разелянху. حکیم بن حضام بیان کرتے ہیں کہ میں حضرت خبیب کی بددعا سے ڈر کر درختوں کے پیچھے چھپ گیا جبیر بن مطم کہتے ہیں کہ میں اس دن حضرت خبیب کی بددعا کا سامنا کرنے کا نوفل میں نے خوف زدہ ہو کر لوگوں رассказывал, че по това време аз бях там, когато присъствах по време на тази екзекуция и аз паднах към земята и бях много оплашен и мога да кажа, че в рамките на един месец неговите думи бяха още живи в нашите уши и разрастваха. Саид бин Амир разказа също, който е бил тогава присъствал това събитие на екзекуцията. Той е бил тогава не мюсюлманин. По-късно приел ислама, но той разказва. Споменава се, че по времето на Хазрат Умар Разеленху, по времето на неговия халафът, той го бе назначил за главнокомандващ. Това
Но по времето на неговото назначаване някои хора се противопоставиха на Хазрат Умар, като казаха, че Хазрат Умар, този човек е болен, защо го назначаваш за главно командващ. Тогава той отговорил, че аз не съм болен, въпреки неговото присъствие, хората, които се съпротивяваха. Той отговорил, че Хазрат Умар, аз не съм болен, както казват тези хора, но просто аз присъствах по времето на екзекуцията на Хазрат Убейб и аз когато си спомням за тази екзекуция на Хазрат Убейб, от неговата молитва и думи, аз получавам пристъп на страх и тогава губя съзнание от тези думи, които бях чул. И поради това тези хора ме обвиняват, че аз съм болен. След екзекуцията на Хазрат Убейб, група сподвижници бяха изпратени да донесат трупа на Хазрат Убейб Разиленху. И че в едно предане се споменава, че курайшите са назначили 40 души да пазят тялото на Хазрат Убейб Разиленху, след като той е бил поставен на кръста. И 40 дни по-късно светият пророк саллалаху алейхи ва саллям изпратил Хазрат Мигдад разиланху и Хазрат Зубейр бин Аввам разиланху в Мека, за да свалят тялото му от кръста. Когато стигнали, открили 40 души, така те свалиха тялото и го поставиха на своя кон, а тези, които пазиха тялото, ги завариха в един дълбок сън и така свалиха тялото и го поставиха на своя кон, докато си тръгваха. Когато неверниците разбраха, изпратиха 70 души да ги заловят и когато се приближиха, Хазрат Зубейр разиланху постави тялото на земята и каза на неверниците, че ако пожелаят, могат да се изправят срещу тях и да бъдат убити или да се върнат безопасно. Това предизвика толкова страхопочитание в сърцата на неверниците, че те се върнаха неуспешни, но когато Хазрат Зубейр разиланху погледнал надолу, за да намери тялото, било сякаш то било погълнато от земята, давайки на Хазрат Убейб разиланху титлата на погълнатият от земята. Но има различни версии относно тази история. И в друга версия се споменава, че Хазрат Джабар е бил изпратен да вземе тялото. И когато неверниците били дошли да вземат тялото, тогава Аллах е скрил тялото някак си и това тяло не бе намерено втори път. А това как е станало, като Хазрат Джабар е хвърлил тялото в една река, а реката отнася телата на хората и това е наистина така.
И така той е бил, той е бил погълнат. Получил названието, че Хазрат Хубейб е бил погълнат от земята. Това е милостта на Аллах, че на своите любими хора запазва телата или дава уважението, че да не бъдат ранени отново неговите любими. Това събитие ще приключи тук. Аз споменавам често, че апел за молитви относно Палестина и състоянието в света, тъй като ситуацията премина всички граници, преди това САЩ казаха, че навлизането в Рафа е тяхна червена линия, но сега казва, че не, никой не знае каква е всъщност червената им линия. И аз се моля Аллах да даде сила и да защити невинните от тези злосторници. По същия начин се молете за народа на Судан, където те убиват собствените си хора и мюсюлманите ги убиват мюсюлмани. Нека Аллах ги дари с разбиране и да им даде възможност наистина да действат според ученията на Ислама. За затворниците в Йемен се молете, за да могат да бъдат освободени. И молете се за Ахмадите в Пакистан, където с наближаването на тези дни духовниците засилват усилията си срещу общността. Нека Аллах защити всички ахмади от техните зли мисли и действия и да даде средства за освобождаването на затворниците там. Ще ръководя след петъчната си проповед покойни молитви на следните членове: Чодри Мунир Ахмад Сахиб, който е първият, първото погребение на мисионер Чодри Мунир Ахмад Сахиб, бивш директор на МТА International, МТА Америка. Той е починал преди няколко дни на 73 годишна възраст. Наистина принадлежим на Аллах и при него ще се върнем. Семейството му прие Ахмадия чрез своя прадядо Хазрат Молви Фазълдин Сахиб, който бе посочен като номер 2 от 313-те сподвижници на обещания месия, алейхиссалам. Чодри Мунир Ахмад Сахиб е завършил джамия през 1973 година и служил като мисионер в различни части на Пакистан.
през 1981 е изпратен в САЩ и той е имал важна роля в създаването на МТА и в Америка, и по-късно бе назначен за директор. Въпреки това, той нямаше необходимата квалификация за тази цел и задача, но поради неговото собствено желание и страст за работа към своята цел, той е работил неуморно и е достигнал професионални умения. Той е оставил съпруга, дъщеря и сина си. Неговите деца ми пишат, че той е бил винаги се уповавал на Аллах и се е обръщал към Аллах в момент на трудност. Той беше много гостоприемен, изпитваше дълбока и силна любов към халифът и винаги използваше уменията си за да служи в МТА. Той не само помагаше в собствените си отдели, но помагаше и на други отдели със своето сътрудничество по всяка възможен начин. Когато се изискаше от него, много хора ми пишат, че той винаги се е стремял да следва инструкциите на халафът от дълги години. Ако някой мисионер му се оплакваше, че е бил настанен в офис след 7 години обучение за мисионер, той отговарял, че халафът знае най-добре кой къде да работи и къде да ги назначи. И че ако бе инструктиран просто да помете пода, той трябваше да го направи от все сърце. И че когато халафът каже нещо, заповяда нещо, неговите думи на халафът, думите са като заповед за нас. Затова ние трябва да се подчиним и с радост да изпълняваме неговите думи. Хазрат Муслим от Разиранху веднъж е казал, че ще дойде време, когато ще имаме нужда от мисионери да работят и в офисите, вместо да имаме други чиновници. Следователно, всички мисионери трябва да премахнат мисълта, защо да служат в дадено качество и сфера, и че могат да бъдат назначени в каквато и да е сфера по всяко време. Той е работил много неуморно и е служил в МТА в продължение на 29 години и благодарение на неговите усилия. Сега имаме МТА Северна Америка и МТА Южна Америка. Той винаги се опитвал да спестява разходите на общността и е придобивал много от нещата от лични разходи, които са били необходими.
Веднъж един друг мора мисионер ми е написал, че веднъж Чодри Сахиб е дошъл в определена страна че трябвало да даде насоки в относно МТА и мисионерът в тази страна е бил чуден, че Чодри Сахиб, който е дошъл да даде насоки и да обясни работата на МТА, е отговорил, че аз съм дошъл за няколко дни тук и съм изпратен от нашия халиф тук за няколко дни, като 2-3 дни, и аз ще работя усилено през тези 2-3 дни и че не искам никакви други дни за разходки и други работи, освен за тази работа, която съм дошъл, и че не е нужно да ми удължавате престоя за разходки. И това е било едно голямо впечатление за останалите, че той е вършил своята работа бързо и за което е бил изпратен, е вършил специално тази работа. Не е гледал свои лични изгоди. Други негови познати и близки ми пишат, че той е бил много добър човек. Бил е много добър човек. Много бързо разбирал работата на различни дейности. Бързо е схващал и е учил останалите. Веднъж той е написал молба на четвъртия халиф, че моля да ми бъде изпратен инженер, който да подобри работата в МТА и в различните насоки. Но отговорът на четвъртият халиф му бе, че опитай се сам да бъдеш като инженер и да подобри своята работа. И той така направил, че в много кратък срок той е получил знанията и уменията на един инженер и така е свършил своята работа сам. Разказва се за един друг случай, че той е бил един много добър лидер и веднъж е имал един случай, който на едно място
трябваше да бъде построена джамия, но кметът на този регион се изправил и казал, че няма да бъде построена джамия тук, докато съм жив. И тогава той не издържал. Чодри Сайб станал, изправяйки се и казал на висок глас, че господин кмет, аз ви казвам, че тази джамия ще бъде построена в скоро време на всяка цена и за няколко години в кратък период тази джамия бе построена и завършена по времето на неговото ръководство на кмета. И след това този кмет стана пред всички си извини, потърси извинение, че за неговите думи и така тази джамия бе построена. Той ми е писал често, дори каквото е да мисли за добре, каквото и предложение да има, винаги ми е писал за идеи и съвети. Нека Аллах му даде добро място в рая. Второто погребение на уважаваният Абдурахман Кати Сайб, който почина преди няколко дни. Той е бил Мусиан. Той е бил на 16 годишна възраст, когато е приел Ахмадият и редовно отправяше своите молитви и постел. Той е бил много смирен и благочестив човек. Неговият син ми писа, че винаги е бил баща. Неговият баща е бил много добър родител и учил да дават предимство на вярата си и ги е изпращал децата си в религиозно училище за час или два, преди да отидат в държавното училище. И се уверява всяка вечер, че са рецитирали Корана. Съпругата му е починала преди 3 години и сега е той починал. Оставили са 2 дъщери и 4 сина. Нека Аллах даде добро място и търпение на неговите близки и да го дари с добро място в рая. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر